Служители на пожарна безопасност и защита на населението съвместно с представители на местната власт и доброволци осигуряват наблюдение на критични точки на водоемите, засегнатите от валежите населени места. Четвърти ден продължава работата на хидромодула в Монтана на Язовир Христос Смирненски, че до възможности позволяват отвежданата вода да е до 20 кубически метра в минута. Към момента язовирното съоръжение не прелива. Хидромодул има и на Язовир Клисурица. Трите моторни помпи работят с максималните си възможности от 20 кубични метра в минута и подпомагат контролираното изпускане на вода от язовира. С особено внимание продължава наблюдението на нивата на язовирите Липница и Огоста. Продължава изпускане на двете съоръжения. Към момента язовир Огоста разполага със свободен обем.